Как да се къпем като Клеопатра? Клеопатра, древната царица на Египет, се къпела в мляко. Може би това ви звучи странно на пръв поглед, но млякото омекотява кожата. Ето как да си приготвим такава вана. Първо, напълнете ваната с вода. Второ, добавете 6 чаши мляко към водата. Трето, влезте във ваната. Трябва да стоите около 10 минути. Четвърто, изплъкнете се с чиста вода. Къпането в мляко може да ви изглежда омазняващо, но не е така. То омекотява кожата ви, успокоява я и вие го изплаквате след това. Ако искате, можете да добавите и малко мед. Или пък няколко капки от любимото си етерично масло. Използвайте не по-малко от 4, но не повече от 8 чаши мляко. След ваната можете да нанесете лосион или олио за тяло. Препоръчваме ви олиото с успокояваща грижа за тялото на Clarins, лосиона с грижа за тялото с роза на Юрлик, ултрабогатия лосион за тяло с масло от ши на L'Occitane. Открийте още продукти с грижа за тялото на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.